Здравейте хора, днес сме в Кивика и сега ще хода в Невера да правя уидър фермата, пак ще направя уидър ферма. Сега ще взема една нова кирка, после ще правя. Да, това ми трябва. Да. Относно томбата, която бех обещал в ПП България, не пътът ще направил, ще видя кога ще е тегла. Мисля да е тия дни, но ще видим. Може и утре да е тегла. Не се знае. И да, това не е невърчето. Невър фортеса и това пита, че нещо ще има. Да, с някакъв пауърничка лък. Значи нещо го е добре и айрон сетен се очаквам. Все пак да има там нещо. Защото в невера ако така. Може да се направи една regeneration, но renegation точно. Но не съм ще направил. Надявам се да не умра. Докато правя това нещо. Да. Не е добре да осветя, което ще попречи на спаването на мобове, ненужни мобове. И ще осветя доста голямо разстояние, защото не желая да ме нападат. Защото ми е достатъчно трудно и без тях. Да. Толкова мисля се не стигат сега. Взял съм си малко количество кол за торчове. Явно ще осветявам и нагоре. Едно ми лага докато снимам. Това не е проблема и пак го казвам, не знам вече за кой път. Ще видя кога си взема нов компютър, може да не е скоро. Ще видам. Не зависи от мен. Не мога да направя някаква пътечка, някакъв си. То може тук си изкопам. Да. Идеално. И горе ще света. Не мисля да правя изцяло фермата на кадър, в смисъл да снимам. Това ще го махам. Игра на 2 чека, защото ако игра на повече, направо ще го въря компютъра. Хладно беше. Абе. Стана. Колкото желаях. Трябва да сетим. Сега ще видя ачивмента. Да. Не се стара да ги взимам, но като гледам. Добре. Според мен че трябва да направя. Добре. Бейкън, уидър. Значи първо трябва да прибивам дракон. Много отнава. За усъдане. И сега съм си в леглото даже. Това съм мързелив човек. Че се сетих,
Дерби Панда по-точно си пусна собствен сървър, Faction е. Не знам името му на Faction сервера, днеска влезнах, хубав е, хареса ми. Според мен не са скъпи ранг от там те, ПВП-то е хубаво, просто добре измислено и ми харесва. Ако не забравя, ще остава IP-то в описанието. Много хубав сервер, препоръчвам да влизате. Там ще игра доста явно ютубъри, Ралчо, Самосета, който прави там. Знам, че Ралчо прави и още няколко пича. И Кроко също прави. И да, може да се засечем там. Фермата не знам колко голяма ще направя, но мисля да е доста голяма. Да, това трябва да го махна. Сетих, що съм го ставал. Пак ме гърми. Ти. Да, умрява. По принцип играм на малко повече чълко, но когато не снимам. Може би това така ще го направя. Да. А то пич, който в момента не знае абсолютно никаква идея кой е. За първи път го виждам. Да, това даже го имам отстрани. И това пич не знам. Пълноценна игра. След малко ще спра клипа, за че няма смисъл да ви показвам как всичко това го правя. Ако имам по-голям напредък, ще се върна. Ей, не ми даде малко крем. Да, това мисля сега да го махна. И аз съм започнал. Ако имаш ни бикъм, по-лесно ще да бъда. С една хейзбънка. Това го махна. Може ли пак ще слагам огради някакви, защото става по принцип доста голямо и не е удобно, защото се спамват много блейзове и затруднява фармането. Махнете се, бе. И всеки момент, че ми се троши лъка. Да, 2 хита. Не става много. И да, малко ще се върна. При ще отнеме повече време, но така. Айде, чао, до сега. И пак съм тук, сега се връщам от Невра, събрах някакъв левел. И реших да енчантна нещо. Това къде го фърна тук. Монти. Ще взема за кепка и зелен шорт. Малко колко трябва да взема. Колко? Да.
Продължавам да правя лидера фермата. Доста работа ме чака. Не знам дали ще бъде готова в този епизод. Мисля, че няма да бъде, но все пак ще имам някакъв напредък. Fortune Truck. Това ще ми... И хубава кирчица. Ще сложа в ендърчица. Аз най-тройка, не знам. Infinity ще си... ще взема такъв лак. Това ще направим. И това ще го сложа тук сега, че не мързи да отида до къщата да вдава итлите. И Infinity 1. Това Infinity Power 4 и Flame. Да, по-хубаво ако мога енчантвам книги, но нямам толкова материали за книги. И... да, само да видя дали по-точно ми лаги. Понеже съм си платил интернета и така става, когато не си платиш интернет, или ти показва скин, или допълнителните неща, в случая сърцата и колко умиране и неща. Им показва само името. Ще гледаме. Игра като пълен нуб сега. Ей, забрах си страни. Да, трябва да се вършам да страни. Защото съм бавен човек. Да. Това клип ще е уникален. Като минали дни. Трябва да сменим после... значи това ще сменаш сега. Друга да има ли? Няма. Добре. И отиваме пак в Невера, но при това... Стрейт трябваше да взема. Никаква представа къде са. Може би ще си съединявам лак. Поне така завиждам. Да, няма стрели. Трябва фарма после. Ще начуя леглото, понеже съм пак на него. Да, само да умрем. Имам още нова глава, втора. Оставам се по пътя, там те някъде. Ще ми става F, това нещо. Ето ми видя колата. Просто да не загуба, не съм я оставил там. Сега ще покажа видео фермата тук къде си го направя. Почнах да слагам някакви увеличения. Тук ще има... тук ще е мисъл там да идва. Тук да има някакси като коридор. И тук ще има като отделения, по-удобно ще бъде за фармене. Да, и не ми лагва изключително много. И тук ще има същото още на такова отделение. По-удобно. Може би ще има още едно тук. Ще видя, може би това ще го махна. Тук ще отделен, още не е решено. И сега събирам
материала. Да. Къде беше това, където кликвам? Значи това сега ще го махам. Понеже като снимаме малко страх да умра, защото ми полагва и ме затронява доста. Това трябва и това да скопам. Мисля, че не ви е толкова интересно как копам и нещо, което просто показвам прогрес, докъде съм стигнал. Просто трябва да го оформям да има някакъв по-човешки вид, но първо да се правим хидрофермата. Сигурно някой се чуе точно защо първо хидроферма се почах да правя. Вместо да копая, да строя къщички, чикън кукър. За храната имаме спавнер на скелети, където там си фармиме кокочета или бомбио. Имаме село с картофи, бързо става взимането на картофите. И сега чикън кукър може и без него, но по-нататък ще има. И реших да сложим един бикън, защото по-лесно се работи, по-удобно ще ни е. И да. Само още една уидъра глава ми трябва. И ще бия уидъра. И може би ще го заснем малко в клип. Съжалявам, ако гледаш никога пъточо дерби, ако гледаш клипа, ще го бия може би и без тебе. Защото... не... Точно тук да реша да се спалнеш. Защото успешно ми трябва и да. Надявам се да не ме убия. Не че мога. Няма се личам чълката докато сня. Тук може би ще се направя някаква пътечка. Мисля по-нататък фермата да я разширя, да я голямам. И ще направя максимално удобно да е. Но това чак по-нататък, сега правя да има някакъв по-човешки вид. Точно да има там нещо. Защото ни трябват бикани. Паните сега взет с неговия факшн сервер. Не знам. Много не влиза, или аз поне не го засичам, защото и аз много не влизам. Просто не се чувствам добре. И ма бъдат очите по-точно. Не знам защо, алергия или не знам какво, просто много ме дразни за компютър, даже лампа ми дразни очите, което това е отвратително. И не знам това точно кое се дължи. И затова много не игра в кивика. Играя като влезе на максимално. В принцип не седя на компютър. Добре. Няма се качвам там. Сега ще направя някакво тук дизайна. Мисля пак да спра клипа, защото не виждам пак смисъл да ма гледат как се мъчи, как рейджвам и ще дойда след малко до вас. И да. Чао. И здравейте хора. Сега съм в Нидера. Уидър фермата ще е готова. Сега ще ви покажа набързо някои неща, защото ме гонят пигмените и нямам намерение да оставам много време тук. Така, уидър фермата ще е готова. Това, ако чуете какво е, това е път между двете бази на жълтите и червените, т.е. на мен и на дърбето и с ник, Evil, Alex и Фъкче. Сега ще се махам от тук и ще се превирам. Пътя не е готов, в смисъл аз правя
с Stone Brick, а Алекс трябва да отстрели да мина с Nether Brick, но Алекс сега малко зет и малко по-късно ще го сложи това. Аз сега това не мога да сложа, примерно, защото съм зает с малка доза билдане. Сега ще ви покажа какво имам предвид. Ако стигна ми вреди на хома, има го на достъпи. Може би трябваше да вземем други път някаква страничка. Но други път. Не файрка си носа. Да. О, сега нощ, перфектно. И ако сте забравя, за да игра малко на повече чанкове, но само да и позаради World и няма да лагам толкова. Сега пътувам към един много хубав байом, който на вас по-точно повечето хора им харесва. Само тук трябва да тръгна. Да. Не, той ако си мислите. Съм малко стигна там. Опа. Също съм малко по-спиди. Как паднах. Сега ще съм малко по-спиди Гонзалес. Да, ще се кача горе. Искам да ви покажа нещо. Може би не трябваше да се кача. Първия, втория... Опа, не. И какво му удари? Така, докато не са дошли още мръсници. Това байом много ми хареса, но не само заради байома, а заради как е генерираната, как генериран мапа. Тук смятам да сложа една пътека, която свързва този остров. Може би тази пътека ще е на място на лилипадите. Това беше остров, който беше висок няколко блока, но аз го поизравних и тук ще свържа. Да. Тук съм си донесъл някои неща, които ще ми потребват. Сега ще удара на по-бързо така, в смисъл описание на местността. Но може би ще започна с това място, което мен изключително ми харесва, освен това малко. Ето това. Тук си плача просто за постройка. И ето нещо ме завика. И ето там. Там има нещо подобно, както Далекс ви каза. Хеликоптер, цитирам го. Самолети там нещо такова прилича. Не знам, там може да направя някакво като скайблокче. Ще се измълча, но ще го направя. И сега съм започнал на малка рибарска къща, защото ми беше глупаво и трябваше да сложа някаква постройка, защото ми беше празно. Изключително ми беше празно. И сега това да го сложим тук, че съм се наканя. Да, нямам нищо честа, както в печката. Тук съм сложил някаква стъпалца, което да мога да се качвам, защото мога че попадна в водата и да викам. Къчката ме радва, но няма да е само това. По-нататък ще има още неща по нея, но все пак бива първа постройка в тази местност. Първа моя постройка, която... Да, има там нещо. Празна ми е пътниката. Може да сложа още на такива неща. И да. И имаме гости. И така. И затова сега ще спирам клипа. И това от мене. И чао.